Главната инспекция по труда напомня на всички работодатели заплащането за труд, положен на 30 декември и 2 януари, както и на официалните празници около Коледа и Нова година, е различно. За тези, които работят с ненормирано работно време или тези на дневен отчетен график, всяка работа през официални или почивни дни винаги се счита за извънреден труд. Това трябва да бъде платено с поне 75% увеличение над стандартното заплащане. Сега, нека поговорим за ключовите дати. 24 декември – бъдни вечер, 25 и 26 декември – Коледа и 1 януари – Нова година. Работата, извършена на някой от тези официални празници, се заплаща поне двойно. Но има още нещо. Ако тази работа на официален празник е и извънреден труд, дължите допълнително 100% увеличение върху редовното заплащане. Покажете на екипа си, че уважавате времето им и останете изрядни.